Здравейте, приятели! Аз съм Нели и днес ще се приготвим едни великденски корабийки, както ги приготвяше моята баба. Да започваме. Ще си разбием едно яйце с един белтък и захарта. Ще разбием добре с миксер. Ще си добавим олио. Точните грамажи ще ви напиша, както винаги, под видеото. Щипка сол. Ще си сложим киселото млеко. Так, имам няколко рецепти в канала, но вие ми поискахте да ги приготвя с амонячна сода. Затова сега ще ги направя с амонячна сода и ще видите как се получават. Разбиваме отново. Ще се сложа малко настъргана кора от половин портокал. Една ванилия. Може да вкусите, може да сложите и лимонова кора, ако искате. Слагаме си една маниачна сода. Разбъркваме. И започваме да добавим от брашното. Както виждате, много бързо и лесно се приготвят. Прибавяме брашното на няколко пъти. Продължаваме да разбъркваме на ръка. Значи брашното е точно 400 грама. Не слагайте повече. Получава се леко мазно тесто. Разбъркваме добре и след това ще си направим топчици с ръка. Така. След това ще си намазним ръцете с олио. Вижте какво тесто се е получи. Както виждате, е леко лепкаво. Вземаме се топче, ако искате, с големината на орех. Или може да си ги теглите на кантарчето, около 30 грама. Правим си топче и нареждаме в тавата. На разстояние. Така ще си приготвим всички. Искам да ви кажа още веднъж, че рецептата винаги е написана под видеото или ще тече като субтитри по време на самото видео. Това са едни любими бисквитки, които си приготвяме не само за Великден, а и по всяко време на годината. Много лесни, бързи и вкусни. И сега ще си ги намажа отгоре с един жълтък, една супена лъжичка прясно мляко. Разбиваме и ще ги поръса отгоре с захар. Баба винаги ги мажеше с жълтък отгоре. Да, ще кажете, едно време тя не разбиваше с миксер, значи може да се разбива и на ръка с бъркалка, като иска малко повече време. Мажем с жълтъка. През това време включих фурната да загрява.
170-180 градуса. Внимавайте с вашите печки, пекат различно. И ще печем не повече от 15 минутки. Просто трябва да внимавате, като порозовеят, са готови. Както казах, в канала имам няколко рецепти за корабийки с пълнеж. Тези са само корабийки, основното тесто, като тези, ако искате, също може да се сложите пълнеж по желание. Може да сложите лукумче, орехи, шоколад, но това е основата. Поръсваме с захар. Ако искате, може да сложите и мокра захар, като при кознак. Слагаме да се пекат. И след малко ще имаме, както ви казах, едни бързи вкусни корабийки. И ето, нашите корабийки са готови. Чудесни са! Още са много топли. Ще трябва да оставим малко да поистинат. Вижте, просто са много добре изпечени и са много вкусни. Надявам се да ви хареса и тази рецепта, приятели. Получават се хрупкави отвън и много крехки и мекички отвътре. Просто са чудесни великденски корабийки, като от едно време. Ако ви харесва рецептата, пишете ми в коментар, абонирайте се за моя канал и ми последвайте социалните мрежи. Просто са чудесни! Повярвайте, това наистина са корабийките, които правише моята баба. Мекички, с този аромат на Велик ден. Чудесни! Много ще се радвам, ако ги приготвите вие. Много сполучлива рецепта. Основната без пълнеж, но може да се сложите и пълнеж по желание. Не ми остава нищо друго, освен да ви пожелая един хубав и слънчев ден. Навън времето е чудесно. Бъдете живи и здрави и до нови срещи. Чао, чао! Чудесни! Това е най-сполучливата рецепта за великденски корабийки с амонячна сода. Вкусотия!